Здравейте, в днешното видео ще направим ревю на USB флашка, USB памет Kingston Data Traveler SE9 G3 128 ГБ USB 3.2 Kin 1. След поредната повредена и бавна флашка търсих нова такава, за да използвам за моите нужди. Ето флашката, която аз харесах, 128 ГБ на Kingston. По спецификация скоростта на трансфер при четене е 220 МБ в секунда, а скоростта на трансфер при запис 100 МБ в секунда. USB 3.2. Първо ще минем през стойностите, които показва на тестовете, които направих. Със софтуера HDTune средната стойност на четене е 170,7 МБ в секунда, при минимум 110,7 МБ в секунда и максимум 191 МБ в секунда. И време за достъп 0,8 милисекунди. С софтуера Crystal Disk Mark най-високата стойност при четене 241,21 МБ в секунда, а при четене 102,35 МБ в секунда. И сега сериално прехвърляне на файл, четене и запис. Взимам един ISO файл и го копирам от флашката на настолния компютър и виждаме 200 МБ при четене, в обратната посока при запис между 30 и 70 МБ при такъв голям файл. И отново четене на флашката до над 240 МБ в секунда.